Качвам чертежите на строителният проект в Digital Twin. Качвам и инвестиционните сметки на проектанта. Алгоритмите й работят в среда от промптове и системно подреждат в шаблоните очакваните резултати. Digital Twin е виртуално копие на организацията. В Digital Twin процесите се свързват чрез алгоритми и AI. Всеки работещ Digital Twin е свързан в календара. Живее по него, старее и се променя дори и ако няма данни. Качените чертежи се организират в контролни точки. Тази координатна система знае къде е адресиран всеки ресурс. Digital Twin зачита нормативната база, освежава е. Наредбите и законите регулярно се обновяват. Така получените данни за проекта се свързват в графици. Digital Twin е виртуален модел, технологии и методи. Digital Twin работи с библиотеките знание. За всеки конкретен проект според технолога се теглят и заложените и проверени технологични карти. Така се се учи от практическите кейсове. Дигиталният двойник строи задачи с помощта на AI. Така в реално време Digital Twin знае какво е планирано. Подава решения за персонализация. Персоналната корекция обучава библиотеките знания. Така Digital Twin работи повярно и точно. Digital Twin прави ресурсните графици за минути. Получава данните от обемите, като ги комплектува задачи. ASIC Северден Digital Twin ги смята за секунди и подрежда нужните часове. Така промените в графика при нарушението на сроковете се преизчисляват. Digital Twin работи за менажера на проекта. Цифровият двойник управлява техническите средства на контрола. Алгоритмите за композитен контрол гарантират обективността на данните. Качените чрез сложни алгоритми данни се препроверяват и тестират. Цифровият двойник работи в последователни цикли, като управлява качването на данни от всички контролни точки, потътъка, локации и изпълнители. Менажера на проекта се консултира от ОТ и позволява на всеки да планира задачи по работни места и да готви график за контрол. 8-седмичните графици с включени фактически данни дават възможност на цифровия двойник постоянно да освежава прогнозите на проекта. Неуморната киберплатформа ASIC, общо информационно поле, ежедневно посочва рисковете на проекта. Digital Twin пази интересите на компетентните инвеститори. Благодаря за вниманието.